Това ден продължава, уважаеми зрители. Видяхте предизборния каш, което е знак, че ще си говорим за избори. Този път обаче ще си говорим с акционера в Сиела Норма, фирмата доставчик на машините, Иван Тодоров, който е тук при мен. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Поканихме ви, защото всъщност днес правителството ще приеме решение за съхранението на машините за вота. То е вследствие на допълнителни уточнения между Министерския съвет и Централната избирателна комисия. Става дума за наемането на помещения за съхранението на техническите устройства за машини. Гласуване. Спирам до тук с официалната информация и чакаме да чуем какво ще е решението. През миналата седмица имаше отново какви ли не изявления от всички страни буквално за това, че машинният вот е под риск, за допълнителни средства, които фирмата, която съхранява там в склада машините, иска повече пари. Очевидно този проблем ще бъде решен днес, а вие пък поискахте повече пари за техническото обезпечаване и вашия ангажимент на изборния ден. Дайте да започнем първо с риска, който Веселин Тодоров така сподели като евентуален за неосъществяване на машинен вот при такива обстоятелства. На първо място, сега за сега в момента... Има ли риск? Според мен към момента не би следвало да има риск. Освен ако не се направят някакви така съвсем неприятни неща, които, надявам се, няма да се направят. До сега винаги с преговори сме успявали да се разбираме. Не е имало никога от наша страна причина някога нещо да се случи. Какъв е проблемът с съхранението на машините? Те се съхраняват в много хубаво уреден частен склад, в който има възможност едновременно по 15 рампи да се изнасят и да се внасят машините. Т.е. за логистиката, логистиката е много важна, защото ние трябва за определен брой дни да извадим машините и да ги разпространим в цялата страна. Ако машините сложат, примерно, в някой военен склад с две рампи, това просто не може да стане. Няма сега как тук да стане. Обаче някой, който ни гледа и може да ви репликира и да каже, вие лобирате за частния склад. Въобще да не лобираме. Ако намерате друг склад с 15 рампи и с необходимите условия, примерно да не е протекла вода в него и да има възможност за бърза логистика, какъвто искат склад да сложат, не лобираме за никой. Ние самите, примерно преди време, 7 месеца плащахме на този склад, доста висока е цената, аз не отричам това, но те хубавите неща обикновено струват и по-скъпо, защото държавата като купи машините и просто не плащаше за склада. Ние, за да не се провалят нещата, 7 месеца плащахме за този склад. Без да имаме такова задължение. Съхранявахме чужди вече машини, които принадлежат на държавата. Но така или иначе, ние не можем да си позволиме да направим някоя глупост, да кажем, това не е наша работа, няма да плащаме машините, да ги изхвърлят и да се провалят нещата. Това е абсолютно недопустимо. Ние много разчитаме държавата, както много често до сега е правила, не винаги, но много често е правила, да прояви необходимата отговорност, да намери склад или да запази същия склад, където да има поне 15 рампи за достъп, т.е. едновременно да могат от 15 места да се товарят и разтоварят машините. Ако това не стане, те не могат да си извадят за гласуване. Просто не може. Искате да кажете сега към този час, 11:00, проблем с риск за машинния вот няма, но ако не останат те в този частен склад, няма как на време вие да ги извадите, ако са в друг склад без тези 15 рампи. Няма как. Просто има физически ограничения. Ами, вижте, за изборите. Аз се надявам, че... Че ще останат в частния склад. Добре, може би ще намерят някакъв държавен склад, който да отговаря на тези изисквания. Ние не знаем за такъв, може да има. Никой не знае всичко на този свят. Но ако е склад без 15 рампи, машините няма как да стигнат на 20 минута. Дайте да са 13, ари да са 14, но трябва да са достатъчно брой рампи, които едновременно да могат да се използват. Това не е някаква хрумка, защото да се правиме на важни или че ни е по-лесно и просто не могат за определен период от време да се извадат. И казвате какво не лобирате в случая парите да отидат в конкретните хора на частния склад? Да си намерят друг склад, няма никакъв проблем за това. Да се разберат. Най-важното е да се разберат. Няма никакъв проблем. Въобще не лобираме за частния склад. Ние самите с частния склад сме имали проблем, че трябваше да им плащаме неща, които не бяха наше задължение. Имате ли информация какво решение ще вземе служебния кабинет предварително? Ами, вижте, аз излизам от едно просто нещо. В страната има инфлация.
за последните, поради пандемията, за последните 3 години някъде около 30%. Сега не съм с прецизно точно, но някъде там. Съвсем правилно и ЦИК, и правителството увеличиха 2,5 пъти възнагражденията през тези 3 години за секционните и за районните избирателни комисии. Напълно правилно решение, защото тези хора трябва да имат стимул за да работят. Да не стават лесна плячка на някакви допълнителни стимули. Обаче същите такива хора, те работят и за частните фирми, работят за нас, вероятно работят и за складовете. Тоест, по тази логика трябва да се увеличат средствата по обществените поръчки, за които вие работите. Добре, то като има инфлация и като не увеличаваш нещата, хората си тръгват, спират да работят. И в този смисъл, подозирате ли, че Министерския съвет ще удовлетвори исканията на този частен склад? Или ще Аз не казвам за частния склад. Въпросът е да удовлетвори искания на читав склад, където да могат да се съхраняват машините по правилния начин и да имат бърз достъп до тях. Това е важното. На мене не ми е известен друг склад, но може би има. Може би има някакъв таен военен склад, където това нещо да е възможно, но на мен не ми е известно. Добре, при вас сагата около дискусията, вашето искане за повече средства заради инфлацията, приключи ли? Ще ви бъдат ли осигурени? Ние се разбрахме с ЦИК. Ние направихме компромиси. Вижте, не ни е лесно, защото не може на едното место да се дигна 2,5 пъти цените, на другото место да се иска намаление на цените. Така не става. Те са същите хора, същите граждани, работят и си издържат семействата. Няма как, като има инфлация, цената да се намалява. Това е банални икономически закони. Но сега ние гледаме, вижте, ние имаме редица други бизнеси. За нас е важно да нямаме, да не търпиме негативи, да не се провалят нещата поради причина, която да е в нас. В края на края ще се разбираме. Винаги в края на края ще сме се разбирали и поради наша причина никога не е пропадало машинно гласуване. Поради причини в държавата е пропадало на предишни избори, знаете го това. На кметските избори. Да. И точно когато трябваше. Отменено беше. Да, точно когато трябваше. Беше голям въпрос и съмнения, които продължихме да дискутираме дълго време. Ние го казахме тогава нещо, заявихме много ясно нещата, че нямаше никакви причини да се отменя, но така иначе отмериха го. Какво да направим? На финала сме, господин Тодоров, на нашия разговор и пак ви връщам към тази така хипотеза, наричаме хипотеза, за риска машинно гласуване да няма поради невъзможност да изкарате машините от склад, който няма достатъчен брой рампи, за да върви бързо цялата логистика по изнасянето. Оптимист ли сте, че ще имат предвид това и Централната избирателна комисия и Министерския съвет? Предполагам сте го, така, уведомили сте ги за всичко това? Знаят го за много този добре. Риск. И от склада се го уведомили, и ние сме го уведомили. Аз мисля, че и министърът, който отговаря за изборите, е един разумен човек. Мисля, че ЦИК вече натрупа достатъчен опит. И много се надявам и съм оптимист, че се вземе едно правилно решение. Благодаря ви за това участие, за това гостуване, за възможността да зададем въпросите си към вас. Тепърво ще говорим и за техническото обезпечаване по време на изборния ден, защото тогава около 3000 ваши служители на практика ще бъдат в секционните избирателни комисии. Нали така? Точно така. И непременно би било добре да видим след 27 октомври отново да се срещнем с вас или с представител друг на Сиела Норма, за да направим равносметка на това как са преминали изборите. Къде е имало проблеми? Пак да видим с сагата с хартията, какво ще е положението. Хартията просто се хлъзга. Сега, но това не искам да влизам в тази работа. Даже и колегите зад камерата вече като чуят хартията на машините, да, им става смешно. Въпросът е, че на последните избори, като се направиха експертизи, особено на местните избори, се видя, че машините точно са отчели гласовете. Грешки има само при броенето. При машините и при броенето от самите машини няма никакви грешки. Това е простата причина. Благодаря ви още веднъж. Новините сега, уважаеми зрители, останете с нас.